интересно. Нека да видим какво чака това лято. Какво идва за теб? Това лято ще започне с важна истина или някакво осъзнаване. Нещо ще ти стане много ясно и вече няма да можеш да го игнорираш. Ще слушаш повече интуицията си, ще усещаш хората много по-силно от преди. Няма лесно да допуснеш всеки до себе си. Тук се показва силна промяна в начина, по който общуваш и поставяш граници. Ще станеш по-хладна към хора, които ти носят хаос. Лятото носи работа върху себе си, развитие, подреждане на живота ти. Ще има нови идеи, планове и хора, които ще те наблюдават или така ще търсят контакт с теб. Края на лятото идва с баланс и важен избор в любовта или отношенията. Като възможно е силно привличане или човек, с когото връзката ще стане по-сериозна. Възможно е, нали, дали е с човек, с който си в момента, или ще се появи нов човек, с който, нали, ще има силно привличане и възможност за доста по-сериозни отношения. Като цяло идва една промяна за теб.